Здравейте, приятели! Както гледате, до мене няма никой. Да, няма никой. Днеска почваме нов клип, нов плейлист в YouTube за тия пари, еди си каква кола. Вие пишете по това видео в коментарите каква кола искате. За днешна кола намерих Opel Astra. Само чакайте да звъна на собственика. Ало, как си бе, къде си? Добре, съм навсякъде. Що тука бе? Какво правиш ти тука бе? Стига там. Ти кога такова бе? Ти тук не беше преди един час като дойдох? Днеска тук спа. Добре, амарала. Ти с кой не донесе, нали? Ти си собственика? Да, аз съм собственика. Днеска ще даме подобна информация за колата. Я дай една стойка за Инстаграм. Днешното видео ще протече в 3 лесни стъпки. Първо, ще направим няколко експеримента. Демек ще щупим този телефон. На втората стъпка ще разгледаме колицата и ще даме информация за нея, както винаги, всичко. И на трета стъпка ще се одим по селата. Демек ще свърши видеото. Така. Ето е колата. Ако искаш, почни за нея да разправяш нещо или? Да. Колата е от 1999 година. 16 вентила. Колата е разправя се, че не показваме капака, разбираш ли? Колко конето си? Значи, колата е 101 коня. 101 ли? 101 коня оригинални. Как ще е 101 ли? Що не се опаря? 101 коня? Как ще е 101 коня? Да, гледахме да отворим капака, не се отваря, щупене. Затова, че натам и за не ходим. Дизел или бензин, газ? Колата е чист дизел. Чист дизел, да. Колко коня каза стои? 101 коня. Колата е с техническо прегледай. Само, че с колата имам много проблеми, имахме, така или иначе, с дизите. Това колко чупе? Де ще гледам колко чупе. Гледай се с какво са го захванали, гледай. Я дръпни се. Го гледай. Гледай с какво са го захванали. Да видим кой има багажника. Да почнем вече да снимаме. Яла да помогнеш, че не се отваря. Чакай. Яла, не се отваря така. Ух, че се отвори, бе. Камък ти не се отваря, тежко е, човек. Камък ти с 100% не се отваря. Кой имаме в багажника? Да. Гледам тука. Чай. Тука с тежка охрана ето те това. Ти кого биеш с това нещо, бе? Кого се намеря? Я кажи... Ти, гледай, ела покажи, виж къде спи с одеялото си. Да. Я това какво е в ръцете ти, бе? Това е масло. Да. Противирус или какво? Купихме го ново. Купиме го ново. Купиме го ново. Дай сега, затваряй, да влезаме вътре, бе. Че малко е студено. Да пълнем каква категория. Преде какво е? Гледай, яла покажи. И даже и какво си има? Да спи върху него. Как му реши името? Ястък? Взема ли си? Да видим дали ще запали. Да видим какво е обстановката вътре. Да. Има химикал. Може да пишете двойки. Може и тройки, да. 5 няколко давах ли?
Така ми да, 5 лева тръгаш. Колата е ръчка до 5-та скорост. Друго за разглеждане. Я, от тук до мене седни, бе. Добре. Гледай сега. Като видя 3 педала и ние двамата 5, ми стане лошо. Наши. Това паленето с такова, с къде ключа, бе? Ча, ти се върху него. Върху него ли, бе? Я, запали, бе. Ще я запалим, бе? Аз да се надкъпка искаш. Ще я запали, бе, що? Да дръпна, да ще направим. Не. Добре, бе, да не тръгни, бе. Това паленето с ключ... Пастер се едините. Бе, не е ли несвободно? Пастер се едините. Тамам. Това паленето с ключ е руска работа. Сега да разгледаме и отзад колицата. Както видяхте, не можахме да я запалим. Тъжна история. Колата не е карана и не е палена от 2 месеца. И не е измита. От 2 години сигурно. От 2 години. Да. Сега търши ще стане. Да, ответа влизахме. Айде така. Добре. Друго за колата да разгледаме момчета. Остана само напреде. Чая само тук да отворим. Да покажем на хората. Гледай, бе, цял оркестър. Малко скъп. Друго, тук да покажем. Ето е отпреде колата. Не показва десниката. Гледай ти. Мали, чакай, бе. Гледайте. Регистрацията е захванат с... Не е смитачка, бе, направо с виника, такова. Значи, бръната където си вари, те няма да се оставят. Те имат по-дълга връзка от вашите. Те никога няма да се отлепат. Те даже по-дълга връзка, както казах, има от вашите. Няма да се отлепат. Регистрацията където се вари, заедно с бръната. Гледай. Даже и бръната е захваната за колата. За всеки случай. И това беше видеото от нас. Дано ви е харесало. Пишете под това видео в коментарите каква кола искате да снимаме. Така че, довиждане от нас.